Болниците са финансово осигурени до октомври. Това заяви днес в Русе председателя на Българския лекарски съюз доктор Цветан Райчинов. Той допълни, че в България е сгрешена цялата форма на здравеопазване. Според него у нас политиците смятат, че първо трябва да се направи реформа и после да се дадат парите. А всъщност трябва да бъде точно обратното. Това, което се случи последната седмица, е, че все пак се осигуриха средства болниците да работят спокойно и нормално, поне в следващите два месеца. Вероятно тези пари ще стигнат някъде до октомври. Като всички политически сили са предупредени, че Лекарския съюз, не аз, а Лекарския съюз и лекарите в България ще поискаме остатъка от необходимата сума между 100 и 200 милиона, за да приключим годината. Средствата за здравеопазване задължително трябва да бъдат извън държавния бюджет във фондове, които са публични, прозрачни и задължително недържавни. Докато стане това несъмнено, здравеопазването ще боледува често и от сериозни болести, убеден е председателя на Българския лекарски съюз. Българските специалисти по ендокринология ще имат изключителния шанс да се срещнат с една забележителна личност в медицинската наука. TVN ви съобщи за събитието още през миналия месец, когато стана ясно, че на 16 септември в край Дунавския град ще гостува световно известния учен доктор Самуил Рефетов. Припомняме ви, че той е роден в Русия и е номиниран за Нобелова награда за открития в областта на ендокринологията. Научната конференция, в която ще се включи световно известния лекар, ще се проведе в залата на Русенската многопрофилна болница. Намерил е начин да лекува невъзприемчивите към досегашните медикаменти заболявания на щитовидната жлеза. Ние хора, които са били обречени без тиропсините, триод, тиронин, тия изследвания са по-характерни за жлезите около бременността, да са обречени, да кажем, на големите гуши, на тахикардията, ако щете на по-тежки усложнения. Благодарение на един такъв човек са вече в миналото. Радостно е, че в тия времена, в които всеки ден пишем за наводнения, за неуспяли или бъдещи неуспяли политици, ще се пише нещо за наука, и то медицинска наука, и то човек излезе от Руса. Днес Самуил Рафетов е професор в Чикагския университет, доктор хонорис кауза на най-авторитетните световни медицински университети. 25 години след обръщането на българската економика от планова към пазарна и държавното управление от тоталитарно към демократично, населението на България намалява с ритмични темпове. Русе също е част от градовете с бързо топящо се население. Причините са най-различни, но всички те се коренят в лошото държавническо отношение на почти всички правителства, ръководили държавата след 1989 година, смята академикът по социална психология Петър Иванов. В Центъра за демографска политика в Русе, който е ситуиран, отдавна бием камбаната, че България е в демографска катастрофа. Това е страната, която най-бързо изчезва в световен мащаб. Според официални данни от Националния статистически институт, населението на Русе е намаляло с 21 452 души за последните 10 години, което прави средно по 2100 на година или 6 човека на денонощие. Така градът от четвърти по големина към момента е на 6-то място, като лошата тенденция се запазва. Високата смъртност 25 промила за Русенска област и ниската раждаемост са основните причини за демографския срив. Интересен е въпросът и с етническия състав на населението. Според академик Иванов, в общественото пространство се представят неверни данни, които показват спад и на родените с майчин език, различен от български. Това не отговаря на истината, тъй като през 2013 година в Русе са родени 1907 бебета, от които 1070 са извънбрачни, като по-голямата част от тях са от ромски произход. Ромите масово се възползват от закона, според който държавата подпомага самотните майки. Съседният разградски край, там смъртността при момченцата е 39 промила. По официални статистически данни, докато смъртността на децата в София е, да кажем, 4-5 промила, там е 39 промила. Значи, той са фантастични разлики, той са геноцидни разлики в областта и на здравеопазването, на раждаемостта, на бита на хората. От друга страна, продължаващата централизация на държавата е основният движещ фактор за масовото емигриране на млади хора от вътрешността на страната към София. За 2013 година в бюджета на столицата са се влели 11 милиарда и 800 милиона евро по европейски програми. За същия период от време средствата влезли в русенската хазна са 375 милиона. 89% от парите на държавния бюджет отиват за Южна България и само с 11% се подпомагат общините от северната част на страната. А средната работна заплата в Крайдунавския град според статистиката е 850 лева, докато в столицата тя е 1060 лева.
Пожар в необитаема сграда на улица Николаевска изплаши русенци в обедните часове днес. Пострадали или обгазени при инцидента няма. По неофициална информация, причината за пожара е неизгасена цигара. Имотът е бившата сграда на районния съд в Русе. Сигнал за димящото здание е подаден от живеещите в района граждани. Изпратените на място огнеборци установили, че огънят е тръгнал от струпани вещи в един от партерните етажи на имота. Според русенци, въпросните помещения от години се обитават от бездомни хора, които са се настанили в изоставената постройка. От 4 август в продължение на една седмица в Русе е младежка група от шведския град Карлщад. Поводът е двустранният младежки обмен Upcycle между България и скандинавската държава. Партньор от българска страна е русенският общински младежки дом. Темата на срещата между двете младежки групи е рециклирането. Участниците обсъждат ползата от него и изработват атрактивни изделия от използвани материали, за да популяризират тази практика, която във всички европейски страни е далеч по-активно прилагана от населението. Ние рециклираме всичко отделно и навсякъде имаме контейнери за всички видове отпадъци, като хартия, пластмаса, храна и други, докато тук изхвърляте всичко на едно място. Мисля, че по-доброто организиране на разделното събиране на отпадъци е нещото, което може да помогне най-вече, а също и повторната им употреба. Вкъщи, например, използваме хранителни отпадъци за производство на топлинна енергия. Най-важното е гражданите да са информирани за ползите от разделното събиране и повторното използване на пръв поглед ненужните отпадъци. Ето защо една от основните дейности на младежите по русенските улици е да анкетират гражданите и да ги запознават с възможността за повторна употреба на вторичните суровини. Изграждането на навици е личностен въпрос и това може да се постигне, ако има и навсякъде поставени контейнери за разделно събиране. Автор на проекта, който ще продължи развитието си в Карлщад идната сряда, е Неше Алайдин, която е и водач на чужестранната група. Финансирането е от шведското правителство по програма Младеща в действие. 33 деца на възраст от 6 до 16 години от Русе прекарват част от лятната си ваканция по нетрадиционен начин. Без телефони, лаптопи и таблети, без телевизори, без родители. Опознават особеностите на природата, спят в палатки, учат се на оказване на първа помощ, палене на огън, каране на кану и взаимопомощ. Единствената далечна прилика с иначе обичайното ежедневие е вечерната двучасова дискотека. Така изглежда скаутският живот в лагера на лесопарка под ръководството на Теодор Пеев, а нашият екип намери скаутите в гората, водени от знаменосец. През всички тези вечери ние палим огън, събираме се около него, говорим си, топлим си, гледаме звездите, през деня караме каяци. Научих, че трябва да се помага на другари в нужда, научих някои неща за риболова и други подобни. С малка помощ си ние малко помагаме в кухнята с готвенето и сервирането. Всичко ми харесва. Разрешената връзка с родителите по телефона е само между 21 и 22 часа. Освен на екипност, младите скаути се учат и на грижа за животните. Осиновените от русенския приют кучета Бела и Кифличка ги съпровождат във всяко занимание и се радват на любовта им. Тази незабравима за тях седмица става възможна благодарение на оказаната подкрепа от страна на фондация Русеград на свободния дух. А на есен продължават, защото разбирателството на младия човек с природата в съчетание с 10-те скаутски закона не е временно усещане, а начин на живот. Като пътуване в най-романтичния град, така може да се определи изложбата «Усещане за Париж», която е подредена в кафе-библиотеката в Русе. Исторически забележителности, пейзажи и портрети на хора от всички социални статуси във френската столица са част от 38-те фотографии на Георги Георгиев. Идеята за снимките е резултат от покана, отправена към русенеца от българ-френската асоциация «Мисия България». Авторът акцентира върху чара и романтиката на мегаполиса чрез изкуството на черно-бялата фотография, вплетена с фини цветни елементи. Защо черно-бяло? Защото показвам усещане. Париж е много цветен град, нали, много многолик. Там са събрани една компилация от цивилизации. За да не се размият усещанията ми, които искам да покажа на публиката, затова е в черно-бяло. Остава съм обаче малко цвят. Преди месец изложбата «Усещане за Париж» участва в петото издание на месеца на фотографията, организирано от Фотографска академия. Малко по-късно Георги Георгиев подрежда снимките си от френската столица в лична изложба в София. Тогава фотографът получава предложението пет негови творби да участват в изложение на български фотографи в Нью-Йорк през септември тази година.
Русенският скейтър Лазар Георгиев спечели последното голямо състезание в България. На провелия си в морската градина в Бургас турнир по стрит скейтбординг, Заки, както е по-известен, успява да победи най-добрите български карачи и да грабне паричната награда за първо място. Състезанието беше за неспонсирани и спонсирани в Бургас. Аз взех първа награда при спонсираните. Не беше много лесно. Имаше доста добри, даже много, имаше деца много по-добри от мен. Надпреварата се е състояла от три кръга, квалификации, полуфинали и финал, като всеки състезател е разполагал с 2 минути, за да направи възможно най-много успешни трикове по различните уреди. 15-годишният скейтер е участвал във всички големи състезания тази година и във всяко едно успява да се класира сред тримата най-добри при така наречените професионалисти. Успехите си дължи най-вече на сериозното отношение към спорта и всекидневните занимания, независимо от атмосферните условия. Според Заки, русенският скейт парк е с лоша настилка, а железните рампи по-настоящем са доста стари морално и функционално. За да има развитие този атрактивен спорт, е необходимо ново покритие от полиран бетон, както и модерни уреди, които да помагат на състезателите в подготовката за сложните съвременни трикове.